За сега само така. Много злато, 110 евро за грам. Обичите са много яки. И колие. Ако някой има интерес, нека да пише. Сега даваме тифането. Да, пак ми дай таблото за истината. Кое? Първото. Това? Да. Тифането лично? Да. Тифани сечето и него да ви го покажем. Ето ги всички. Показвай се те. Това е асистентката на новата колежка. Новата колежка на Джиенгъл. Така. 110 евро на грам. Нали? Става от тебе златарка, бе. 110 евро за грам ново злато. Сега, само че от Тифанито, единствено от Тифанито нямам пръстен Тифани. Там пришефани. В новото зареждане мога да имам и пръстен на Тифани. За в момента само нямам от пръстена на Тифани. И на Ван Клифт. На Ван Клифт имам колията. Дай сега ще ги покажем. Дай колията на Тифани. Гривната и обичката, вземи колията. Покажи го. Аз така да оправя. Това е гривничката, към нея има и обици. Ето така сиди. Към този модел има и обички. Ето ги, тук се чакай да ги скаме. Колие, гривничка и обички. Сет Тифани. Единствено само го няма пръстена от този сет. Да кажем ли грам? Кажи, ако искаш, не знам. Ама трябва другата обица да го изкарам. Някой, ако иска цена и грам на този сет, нека да пише. Да. Магазинът ни се намира в Стара Загора, улица Коли Ганчев, 56. Цена 110 евро на грам. Може да се поръчва, имаме карго за всякъде. Да ти сложа ли колето? Слагай. Чакай да си. Не, ще сложи си го на теб. Дай само да ти го затворя или можеш. Аз мога. Добре. Така изглежда. Така изглежда колието. Какво? Колко е целият сет? Колко грама е целият сет? Целият сет, след малко ще ви кажа, включително питате и за обиците, защото това е с обица. Обица, колие и гривна. Така. Изкарай ли го? Да мъча сет, нали? Ти си асистентка, ти трябва да ме асистентираш тук, не да сядаш. Така. Целият сет... Мале физиономията. Габи, сега ще ти кажа грама, че ще сметнеш в елката. Добре. Карай до това, ако чуш. За сета питате включително обиците или без обиците. Ще учиш с нея. Чакай, ще. Не мога. Да, включително и обиците. Добре, сега ще ви кажа и другата обичка, само да сваля. С обици. Обици, добре. Чакай. Стой. Как се обръща камера? Аз ще го обърна. Добре, да ти обърня. Значи целият сет на модел Тифани е 24 грама и 24. Точка 20.
24. Нищо не пише, сестра. Отново. Колко беше? 24, 24. Сет на Тифани. 110 евро. Едно? Едно? Да, направи го. 2666 евро. 2666 евро. Модел на Тифани, цял сет. Гривна, колие и обица. Много хубав модел, нов модел, търсен модел. И оликотен. И оликотени са, да. Така. Ако някой има интерес, нека да пише налично за поръчка или за повече информация. Нека да пише налично. Да се свържи. Кой номер? Номера не го има в биографията. Може да ми пишете оттам, от WhatsApp, от TikTok, от всякъде може да се свържете с мен. Днеска не е интересно. Шахмаран имате ли от тънките шахмарани? Не, нямам. Да, шахмаран в момента нямам. Шахмаран мога да имам от новото зареждане. Шахмаран в момента нямам. За сечетата всичко е снимано в профила. Можете да видите оттам. Можете да влизате и да видите оттам. Сета го има сниман. Асистент.